Boyko Borisov anuncia que no renovará como primer ministro. El gobierno de Bulgaria se desmorona tras una abstención del 70% en un país donde el voto es obligatorio. Toda esperanza de formar gobierno desaparece. El partido de Borisov, Ciudadanos por el Desarrollo Europeo de Bulgaria, de centro-derecha, ha sido el más votado con casi un 24% de los sufragios. Голяма част от хората загубиха вече вяра, че нещо ще се промени. До някъде и аз губя тази вяра. Ами се иска наистина. От вътрешна гледна точка мисля, че нищо няма да се промени. Едни и същи играчи, 30 години, 35. Дори... Las opciones para formar un gabinete gubernamental a corto plazo no son muy optimistas. Кажем, че избирателите се уморяват от това непрекъснато да бъдат призовавани на избори. Естествено, резултата вече е на лице. Рекордно ниска избирателна активност и поява на, така бих казал, сериозни антисистемни заявки в партиите, присъстващи в следващия парламент. La gran sorpresa de las elecciones es la entrada en el Parlamento de la nueva formación prorrusa Grandeza, que ha hecho campaña principalmente en las redes sociales. Подобно на Брекзит. Микротаргетиране. Не са важни всички, важни са конкретни хора, на които може да се повлияе. Цялата инвестиция, съвсем друг въпрос е откъде идва тя, се насочва към точно определени хора и резултатите видяхме в чужбина. Es probable que Bulgaria convoque nuevas elecciones. Serían las séptimas en 3 años.